Не, че. Пак! Я знам, че при малко направихме много активчи. И филма! Филма! Този път обаче трябва да съберем в рамките на 10 минути, да ще бъде малко по-бърз. Да ви кажа честно, че сте много вина, да бъдете много щастливи и да се прекарате добре. И да внимавате. И да внимавате да ни правите много секси, защото и да ползвате презервативи, да не оставите някой момче там, човек, после да ходи в... И после да ходи в тази човек и да възамира с разни папрети, да я презведе и да казва: тя тъс нощ ме страгата. Виж колко време човек е... Тренирал. Да е човек. Чак камерата не може да затнем движенията. Ние от детето ще направим на две. Да, човек, някакво... Антри, оставяме на произволна страница. Сега, ние се... Английско-български речник. Ние се аренто, тук, дами и господа, тук английско-български речник. И сега Английско-български речник. ще научим няколко думи тече. Тук на произволна страница почнем да четем. И попадаме на пак на Търво. И първата дума е крал. Крал, тук е горе го пише. Крал. Някой знае какво означава крал. Означава гуша, да ви кажа. Ето, Гуша. днеска научихте един нов урок. Това са 25 часа музика. И кой беше това ми? Не. Другото от рекламата ли? Часа. Не, другото е. Аша, Маша. Абе, писата. Пара бамба, не че си парла бока де грация. Пара бамба. Кой си? Nokia, капа. Аша, модел 311. Ме за поздрава, давай поздрава. Не. Другото. Дами и господа, Ханко, брат. Давай, Ханко. Ако това е един час музика, малко е. Ако това са 5 часа музика, малко е. Ако това са 25 часа музика, достатъчно е. Я знам. Правай спиши. Тие че пиратска шапка. Ние каубойска шапка. Това е каубойска шапка. Иди я знам, Та шапка може да каже, че е мултифункционална. ще И е супер яка, защото е мултифункционална. Може да си я носиш както си искаш. Да, и такива, нека да направим, ако малко по-малко не ви ще. И да ви кажа, ще направя така сега един поздрав за новата година. В поздрав сега пак ще правя. За един мой добър приятел, тук ще направя един поздрав за всички, които искат да празнуват новата година, без някакви злополучни ебания и някакви такива. Да, ние всички знаем, че е битбоксър и си го подкрепяме, че е един от най-добрите в България, на всички останали. Мога да ви кажа на братците супер жалки, защото братците, които да духат на разни хора, да правите малко битбокс там да го включите, това е да видите за малко. Готово, вземате купата в България, отивате в Германия, там правите някакъв друг битбокс и се оправите, дявам. Правите някакви хора. Защо кака? Я си. Сега не ме виждате. Чакай много да си мисля фейс. Давай. Да, ще знам. Аре, ще правиш битбокса. Айде сега се размята Айде с сега се шапка. размята. Аре. Аре, при... Дън. Ще правиш ли битбокс? Давай. Ема не. Дън. Аре. Айде с принцип ключи. Ама искаш да седнеш ли? Да, аз седна. Аре, седни. Аре, стара. Но ти ще спрем твоя шапката от някакви. Обре, напред, бърка с Какво беше то? Дън. Не, как почваш? Да. Той се спомня. Аз мисля, да кажеш нещо коледно да направим. Да. Коледно, да. Коледен дък сте. Не, това беше коледен битбокс. Аре, коледен битбокс, да.
Какъв е с шапка? А, не, чакай. Нещо подобно. Не знам, а беше направил нещо яко, че где много беше задържал. Весе? Мусор си бърз движението за бъде малко е. Право? Може много да ме иска. Но няма да ти дам. Дори в пъгъра. Е, чачката е ръка става, да. Е, така правим едно клипче. Сега се прибирам, що? Че се дела. Се прибира. Забавляваме се малко. Не сме хора. Чуни браво. Вие досия там, знаеш как е? Как е? Такива хора... О, ясно. Да. Ние сме фирмата... Мускетари. Да, шапката е... Държиш ме, че Ние сме фирмата мускетари, а това е Мичо. Пух. Мичо, да сте живи и здрави през новия край на света 2013 година. 2014, да. И да сте живи и здрави, много усмивкати и по-малко война да се да намалим замърсяването на света. Нека да бъде по-малко. Новия край на света. По-малко туалетна на света. Колко най-много не се шапка не се. Стига.